Ай, стреляй ме, много ли си отворено? Аз ако ти пратиш ще бъде топ към тебе. Опа ми! О май гад. Почна да го... той пък не е умрял. Той не може да умре от това, бе. Да, знам. Здравей. Знаеш какво? Чакай, виж са. Знаеш, ще бъде път до портала. Не. Пик, ще удари, ще видиш. Ще се отдави ли? Ще ударя, казах. В лава. Казах, ще ударя. Казах, пик, ще ударя. Аз чух, ще се отдави. Ще се отдавиш. Знаеш какво му взем? Не дърварата, ако има. Ако намерим. Трябва да знаеш, че има замък само. Да. Из нея ще правим отварки. И после ще отидем при Ендър Дракона го шибаме. Това е към 700 епизод. Да. Ето го там, това. Кое? Портала. Ела са, ела. Аз съм на норма и не виждам да. О, леле, майко! Не удари пигмент. Не. Мани ти пигмент. Пигмент ти пуши. Слайма. Слайм бола. Асаде? Не, басам го. Магма куб! Отиваме на другия остров. Чакай малко. Ти ме чакай тук, чули? Да. Аз ще кажа, ако взем да... Мале, човек, как ми лагна. И на мене. Аре, магма педерасов. Гаст. Какво? Не. Това е магма кил. Да, това е магмата, дето пищите като на зрана. Аз не го чувам. Издебаме, не пищи. Ела, бе, магми. Лак. Добре. Дирам да хилпам. Не, ости. Те ще паднат сега много от него. Не, няма паднат всъщност. Цялото ще падне още, по-малкото ще падне още по-малко. И сега ако не ти дръпне поне едно бах ти леша. Не. Там има едно дете качва в лавата. Къде? В лавата беше. Го чувам. Вземи сандстон. Има, да. Ма трябва ми опада, им. О, май гад. Колко да взема? Да, там вземи там 30. Стигат не толкова за сега. Не. Какво стана? За малко лавата, човек. Те ли? Да, леле, за малко, човек. Хубаво, имам 34. Магми. Ела, бе. И аз чувам тук някъде магма. Той сега ще падне, гледай как ще падне. Лак. Добре, така. Да. Мале, тук как сега ще си изтепам, леле. Гаст! Стрелята! Гаст, бягай, слез долу, ето го. Ако ми шупиш портала, гей такъв. Ще ти го туря. Може. Може ли? Ако го удари. Добре, знаеш какво? Отиди ти в това и аз ще телепортирам просто, човек, защото не искам да рискувам. Какво ти бяга от него за сега? Това е лесно, човек. Аз сега ще се игра с него. Ела такова. Бати ге. Бързо! Шит. Не знам, мен ми оцели портала. Да. Май го щупи. Чакай. Чай, май го щупи. Спокойни, пак. Да, щупи го.
Нищо, ние сега се спомним на друго място, значи. Бати гея. Ей, гей! Това тук, бе. Да те портвам ли? Да, бе, портвам. Ела, бе, гейша. О, ма гъе! Къде си, бе? Еми, ла... О-о. Ти ко ще рече? Умрях. Къде? О, сако не си читна, човек. Худе, къде умря? Ми при тебе някъде трябва да е. Няма нищо. О, мага. Читни го, бате, тото е бахти фила. Сори, мама, ама ти ще. О, не, аз това не мога, човек, заради бъговете на някакъв пеара сточ. Така не. Реджип. Еми, човек, аз нямам умения там с такива работи. Чакай. Имах диамантен от такова кирка и диамантен меч. Айрон броня. Чакай се. Чакай се. Читваш? Уау, чакай секунда. Направо ми дай гейм мод, аз да си ги читна. Да, и ти може. Чакай са. Направо да е по-справедливо, защото да Не, видят. бе, аз в клипа си ги правя. Чай са. Трябва ми така. Едно такова. Едно такова. Още какво имах? Сендстоун имах 34. Ма къде... Това ми цели. Къде съм стоял? Сандстоун. Ох! Добре, нямам... ето го. И арморите си. От такова. Така, арморите. Аз и знаех, че ще стане нещо такова заради лага. Сигурен бях. Sorry, мама, тема. Какво направя? Така. Шиване в интернет и По ще. принцип трябва да се читне и XP ботали, ама няма. Колко хъпа имаш? Имах 20 и кусур лева бях. Аз тъпно сега ще правим чанджи. Почти 30, не знам кой бях. Седно, това ми е най-важното, другото се печели. Дай ми гейм отново. Секунда. Дай гейм отново, Чакай, бе. Не може, човек, това много е тъпо това. Знам, че бах ти реджепа, аз то ще го съдя за големите му вижда. Ето не знам дали е точно заради реджеп или заради нашия интернет тук. Не, май за интернета, ама ще съдя ви върхам тогава.